Стига, бе, Лиза. Стига. Ами, не така. Бягай. Hej. Hej. Дундук. Ей, Мито куче. Мито, не са катери. Така. Браво. Браво на момичето. Чисто куче. Чисто куче. Да. Чисто куче. Чисто куче. Къде е чистото куче? Къде е чистото куче? Къде е мокро чисто куче? Мокро чисто куче. Хайде, бегай. Бягай, Лиза, бягай. Така. Ей, това е. Ама много си хубаво. Много си хубаво. Много си хубаво.